Инг-Янг, мъжката и женската енергия. Нали? Да. На китайците. Ето ни. Състата си взехме прошка. Анито много ни обича. Също ни си взехме прошка. Много мисли ученики. Искаме да започне да изразява по-ясно своите чувства и да продължава да говори на всичките езици. Като беше мала, казаш, да, аз ще говоря на всичките езици и аз ще стана милионер. Това беше на 3 години моето момченце. Ана, ние много се обичаме. Мамам да го цънка. Аз вие да си правя. Хайде, Ана, да прави. Хайде да цънкаме Нико. О, съдено ми. Тате, тате. Хайде, Нико, да цънкаме. Тра-тра-тра-ла-ла, тра-тра-тра-ла-ла.